университетски библиотечни темата. История и развой. Точно така, супер. Тук си пишем под темите и ги свързваме с стрелки, като всяка подтема може да е с различен цвят. И от подтемата си пишем ключовите думи. Това е за усвояване на учебен материал. А може да ползвате техниката също и за решаване на проблеми. Ако искате да ми кажете нещо, което... някаква тема, просто когато да ви обясня за 1-2 минути. Да, нека и това да видим, да упражним и... Да, също. Нещо, което ви е актуално сега. Как да навлезеш по-добре в работния процес с използването на знанията или как да формулирам по... Защото на нас, де факто, на всяка една от нас предстои, примерно, започване. Практика. Добре, значи тук може да си напишете практика. И от тук може да си напишете проблеми. Значи тук може да си напишете това, което ви притеснява в практиката, в липсата на практика. Или съответно, примерно, като отидете на ново място, как ще се свържете с екипа, който е там. Нали, това би могло да бъде един проблем. Да, много важно. Да, другото би могло да бъде отношение с работодателя. Нали, имаме по хоризонтала и по вертикала с висшестоящите. Другото, което е уменията, които имате вие, доколко ще съответстват на уменията, които се изискват на работното място, доколко ще се припокриват, дали ще трябва нещо ново да усвоите като информация. Другото, което може да ви бъде е, да кажем, опит. Тоест, да кажем, ако имате липса на опит, как можете бързо да влезете в работния процес. Тоест, това биха могли да ви бъдат ключовите точки. И след това започвате да си разписвате идеи. Тоест, как можете, да кажем, бързо да се свържете с екипа, с хората, с които ще работите. И няколко идеи веднага си разписвате. Мисловната карта може да си я допълвате. Тоест, еднократно, когато сте направили, отидете, да кажем, на първия работен ден, със сигурност ще имате нови идеи, ще видите вече така чисто практически спецификата каква е на мястото и ще може да допълвате, но предварително може да планирате по този начин и всъщност това ще ви даде и спокойствие и сигурност, че имате някаква опорна точка. Да, и всъщност това, че сте отбелязали проблемите, ви дава сигурност, защото иначе те просто са си във вас. А когато сте ги разписали, имате сигурност, че имате и решенията за тях. И всъщност това е техника, с която предполагам сте запознати с пирамидата на Маслоу, че според Маслоу имаме основни базови нужди, които са от подслон, от храна, от работа и всъщност ако те не са задоволени, ние сме на едно ниво на несигурност и не можем да продължим нагоре, т.е. към емоционалност, към топлота, към самоактуализация. Всъщност, когато тези потребности са ни успокоени от такъв тип работа с цели, с предвиждане на ситуации, ние вече можем да се разгърнем на работа много по-бързо. Сме много по-мотивирани, защото го няма този страх и притеснение, сега, нали, какво и така нататък. Тоест, вероятно пак ще го има, нали, на всяко ново работно място има притеснение, но ще е много по-малко стреса и неяснотата, понеже на нас основно проблема ни идва от неяснота и от незнание и всъщност всички тези неизвестни, които малко или много ги изчистваме с мисловната карта, така че също може и за това да я ползвате. Надявам се да ви беше полезно и интересно. Да. Разрешава всякакви проблеми. Да, надявам се да ви беше. Това е много полезно и пак няма нищо случайно и се радвам, че днес така се случи да съчетаем полезното с приятното. Да, и аз много се радвам и ви насърчавам да пробвате веднага, да може да използваме, знаете, ще ни е необходима. Много ни е интересно, обаче после спираме, така че просто да си я приложите веднага. В учебен и в чисто житейски план за определяне на някакви приоритети в живота, някакви задачи, някакви неща. Може да се използва, може да се мисли някакси, така да си го... Защото осъзнаването на проблема е 50% от неговото решаване. Смисъл, т.е. вече полагането му в някаква такава ситуация. И също минимизираме грешките така. Това, което не сме помислили, примерно, и изведнъж отиваме и виждаме леле, и веднъж не съм се сетила, че може да съществува. Когато го разписваме предварително, има голяма вероятност да се сетим, че може би това ще стане, т.е. да избегнем излишни грешки и загуба на време. Много ви благодаря и аз за вниманието и се надявам да го използвате и да ви е полезно и практично в учебния процес. Благодаря ви. Ние благодарим. Благодаря.
мястото и ще може да допълвате, но предварително може да планирате по този начин и всъщност това ще ви даде и спокойствие и сигурност, че имате някаква опорна точка. Да, и всъщност това, че сте отбелязали проблемите, ви дава сигурност, защото иначе те просто са си във вас. А когато сте ги разписали, имате сигурност, че имате и решенията за тях. И всъщност това е техника, с която предполагам сте запознати с пирамидата на Маслоу, че според Маслоу имаме основни базови нужди, които са от слон, от храна, от работа и всъщност ако те не са задоволени, ние сме на едно ниво на несигурност и не можем да продължим нагоре, т.е. към емоционалност, към топлота, към самоактуализация. Всъщност когато тези потребности са ни успокоени от такъв тип работа с цели, с предвиждане на ситуации, ние вече можем да се разгърнем на работа много по-бързо. Сме много по-мотивирани, защото го няма този страх и притеснение, сега, нали, какво и така нататък. Тоест, вероятно пак ще го има, нали, на всяко ново работно място има притеснение, но ще е много по-малко стреса и неяснотата, понеже на нас основно проблема ни идва от неяснота и от незнание и всъщност всички тези неизвестни, които малко или много ги изчистваме с мисловната карта, така че също може и за това да я ползвате. Надявам се да ви беше полезно и интересно. Да. Разрешава всякакви проблеми. Да, надявам се да ви беше. Това е много полезно и пак няма нищо случайно и се радвам, че днес така се случи да съчетаем полезното с приятното. И аз много се радвам и ви насърчавам да пробвате веднага, да може да използваме, знаете, че ни е необходима. Много ни е интересно, обаче после спираме, така че просто да си я приложите веднага. В учебен и в чисто житейски план за определяне на някакви приоритети в живота, някакви задачи, някакви неща. Може да се използва, може да се мисли някакси, така да си го Защото осъзнаването на проблема е 50% от неговото решаване. Смисъл, т.е. вече полагането му до някаква такава ситуация. И също да минимизираме грешките така. Това, което не сме помислили, примерно, и изведнъж отиваме и виждаме лева и веднъж не съм се сетила, че може да съществува. Когато го разписваме предварително, има голяма вероятност да се сетим, че може би това ще стане, т.е. да избегнем излишни грешки и загуба на време. Много ви благодаря и аз за вниманието и се надявам да го използвате и да ви е полезно и практично в учебния процес. Благодаря ви. Ние благодарим. Благодаря.